Има ли фокус? Да. Алек, Да. готов ли си да поспортуваме малко? Да, само да пина малко вода. Ей, на здраве! Къде ще ме чакаш? Не на нашото място. Давай, газ! Мамо, хайде, време е да презареждаме, закъсняваш. Ей, не се закача с мен и си пий вода. Тук не просто пием вода. Пием вода от Рила. Това си е супер сила. Мамо, Да. ще ме запознаеш, ще си в гора, но... Ако си напишеш домашното по математика, може и да стане.